Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцентът Петя Царевска поставяме акцентите върху актуалните теми. Ще изпразнят ли управляващите военновременните запаси на българската армия? Питаме бившият министър на вътрешните работи и бивш заместник министър на отбраната Валентин Радев и още. Колко стабилна е сглобката и до кога ще издържи? Анализ от професор Румяна Коларова и Юли Павлов. Продажбата на оборудване от АЕЦ Белене поставя ли под въпрос съдбата на проекта? Питаме енергийният експерт Явор Куюмджиев. Съдебната реформа чрез промени в Конституцията. Това ли е верният път? Коментар от адвокат Йорданка Бекирска. Време е да започваме. Ще изпразнят ли управляващите военновременните запаси на българската армия? Питаме бившият министър на вътрешните работи и бивш заместник министър на отбраната Валентин Радев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Според президента Радев, всъщност имало опасност армията ни да остане без боеприпаси. Има ли резон от тези опасения, господин Радев? Кратко отговор е не. Моя кратко отговор е не. По-дългия няма такава опасност, тъй като и днес заместник министъра на отбраната обяви, между другото. Да, господин Запрянов. Господин Запрянов, който е офицер от кариерата, много подготвен генерал и така нататък, той каза. Той е заместник министър на отбраната в момента. Освен това беше преди това заместник министър. Освен това беше съветник в първото правителство нашето на ГЕРБ. Така че човек с кариера, който е наясно с тези въпроси, освен че по-друга специалност свързочник, но знае добре нещата и той казва. Обратното, ние ще даваме от оперативните, няма да даваме от войсковите запаси. Даже той отива по-нататък. Ще има такива постъпки, че дайте първо да получиме боеприпаси, каквито ни трябват, а след това ще дадем нашите. До сега практиката беше обратна. Получаваме първо от ВМЗ СОПО, след това даваме. Да, такава практика не е имало до сега. Това той го каза. Може и до там да се стигне, но по-скоро обратното. Виждаме кои им изтича срока, примерно 2-3-5 години напред. Освобождаваме се, даваме ни ВМЗ, те ги дават на Украина или чрез посредническа фирма, както решат. През това време произвеждат нови и ни ги дават. И така ние ще ги подмениме всичките си боеприпаси или поне тези, които има интерес да бъдат продадени. За това се прави и до сега. Период от време, господин Радев? Различно. Боеприпаси не се произвеждат от днес за утре, но няма проблем в това какъв период време. Това военните ще го изчислят. Даваме едни, за колко период, за какъв период време ще дойдат другите. Знае се какви боеприпаси имаме, кога ще ни притребват новите. Но добрата новина е, че ще подмениме боеприпаси. А още по-добра новина и щях да. Бъде още по-щастлив, ако заместник министър беше казал, че постепенно ще премираме към новите калибри, натовските оперативни. Това не го каза. Да, не го каза, но щях да бъда щастлив, ако и това чуе. И новото правителство, предполагам, особено в лицето на господин Тагарев и екипа му, те ще направят това. ГЕРБ, ако бяхме останали на власт, това щяхме да направим. Да почнем да подменяме системите, не боеприпасите. Боеприпасите идват след това, те са по-големите, като количество и пари. Но системите, примерно 155, както сега гражданите чуват, това е нов калибър, нова гаубица, ново оръдие. Или други системи, също западни. И за тях трябват нови ракети, не тези съветски образец. Това трябваше постепенно да се прави. Т.е. бойни средства да се купуват нови и да се поддържа по-висока способност. Този калибър ВМЗ СОПОТ кога ще започне да го произвежда? Или първо чакаме инвестицията? Вероятно първо инвестицията. Не се прави от днес за утре, но те заявиха. Директор Стоенчев го слушах за 155. Да, могат. Те са традиционен производител на 122 на 152 мм. Това са руските калибри за познавачите. 155 е близък до калибър. Може да се прави. Имат технологиите, смисъл технологичните възможности. Вероятно ще почнат, но има други фирми в България, които също правят 155 мм. Те правят ли ги сега, господин Радев? Да, има фирма, която произвежда и има договори. И очакваме следваща такава, така ли? Да, да, и следващата фирма ще обяви доскоро, че тя може да ги прави. Заради това да бяха онези взривове, когато говорим за МКО. Е, възможно и това да е. Тук връзката и да има руска да намеса, възможно ли е? Възможно, аз бих казал официалната версия на прокуратурата, да я повторя всъщност. Трябва да си вярва на институциите. Те казаха, че според тях има. След като чешкият президент обяви, че там има връзка, веднага след това и нашата прокуратура, дали е инициирана от това обявление на президента на Чехия, не знам, но и те, нашите хора обявиха, да, има връзка и това, което се случваше на фирма МКО, с нейния собственик господин Гебрев, има връзка с руските служби и хора. Да, поименно ги даваха там, макар и с поставени имена други. Господин Радев, значи е спекулация, ако може да обобщим, че складовете ни ще бъдат изпразнени. И защото президента Радев даде пример с Германия, те ще напълнят, цитирам, складовете около 2030 година. Да, но има разлика.
не бих казал, че е спекулация. Просто неточности, които се внушават. Чух и вице-президентката, и президентката каза едни неща, които са внушения. Нека се говори с факти, нека се слушат тези, които са на власт в момента. Смисъл. Министерството на отбраната има експерти, аз вече подчертах. Нека чуваме те какво казват. Те са там. Генералният щаб или щаба на отбраната сега, по-популярното е генерален щаб, хората знаят. Тези офицери, включително с най-големият 4-звездния адмирал в случая, те си стоят там. Правителства се сменят, те са там. Нека слушаме те какво казват на правителството, т.е. на управлението в Министерството на отбраната, и това да е верната информация. Другото са, ако не спекулации, поне неточности, които и президента си позволи да каже. Цитирахте госпожа Йотова, това, което каза тя през уикенда. Има ли резон? Трябва ли да се притесняваме какво се е договорило правителството не. С Зеленски? Нещо тайно скрито? Не, аз го чух и от други хора от президентство. Казват горе-долу също. Как така? Ако не знаете, попитайте. Правителството е отворено, то ви е поканило даже преди това. Надали ще скрият такава информация, включително и списъците. Извинявам се, но президентството имат открит доста президент, вице-президент. Но не са им предоставени тайни. Списъците. Това може да се уреди, ако не са. Аз нямам представа, защото чух, че са предоставени, пък след това не са предоставени. Но внушенията, че може би има нещо тайно, не е добре да се чува от такива високи места. От институциите, които воюват, господин Радев, от едната страна разбираме, че не са получени списъците, от другата страна, че всъщност списъците са предоставени. Тази среща с Зеленски, да. Тя трябва ли да бъде преди това стикована с президента Радев? Не се чухме упрек от негова страна. Да, сигурно има право за някакъв упрек, но аз лично като гражданин и като политик съм доволен, че инициативата беше на новото управление, на коалицията или там както се наричат новото ни управление, да избегва тази дума, че те подадаха тон и това се чуи в Европа. А не това, което каза президент, и аз лично се притеснявах и така, докато слушах разговора между двете делегации. Разговора по срещането в президентството. Нашия президент говори едно, излизайки навън в чужбина, няколко пъти вече го прави като държавен глава, по време на служебните правителства. Тук слуша или по-скоро внимава какво ще каже на ректорат или на тези, които го подкрепят. Не ми харесва това. И повтаря думи, които са цитати почти буквално на Путин, примерно. Това било капан, неговия... според президентската институция, организиран от Денков. Днес чухме Денков да казва, цитирам, Радев поиска време, за да реши за срещата с Зеленски. Да, чухме всички, чухме един и другия. Не бил, сега, ми е работа аз да коментирам те нива, но не ми е приятно като политик, като граждан отново да го кажа, да слушам такива неща от нашите държавни мъже. Това трябва да се изяснява предварително. Отново искам да подчертая само това, че беше добра позицията на България, да кажа очаквана от мен и от предполагам много такива хора като мен, така да се постъпи открито, да се казва какво искаме на човек, който е дошъл в нужда и той всъщност молеше за помощ, нищо друго. Той това казваше, ами ако дойдат на вашата граница, какво ще правите? Ще ги помолите да останат ли? Как? Няма да поискате помощ от други? Не дай си Боже да ни се случи, ние нали ще бъдем в същото положение. И ние ще търсим помощ. И първо място от съюзниците. В случая ние сме съюзник на НАТО и ние трябва да помогнем на Украина. Даже вашите съпартийци от ГЕРБ казаха, тази среща е закъсняла. Тя можеше много по-рано да бъде осъществена. Можеш, ако имаше редовно правителство. Ако това имат преди колегите, да. Но служебните не я направиха. И по-добре, може би сега, добре, че с този нов екип, който е по-открит, да бъде направена тази среща. Господин Радев, докладът на ДАНС от днес трябва ли да ни притеснява? Военните действия в Украина може да обхванат и други държави. Аз чух друго от заместник-министъра на отбраната, понеже стана дума за него, господин Запрянов. Той каза нещо много по-спокойно, така, спокояващо. Аз не случайно го цитирах и да, го чета, защото за това звучи... Просто ги свързвам двете неща. ДАНС казват нещо друго. Леко с едното хоги чувам буквално, защото те казваха и други неща в началото на войната. Знаете. Точно да, така и с вас сме ги обсъждали тези други неща. Те не бяха подготвени. Искало, да, би ми се искало да са точни техните информации. Те не са само те, имаме и други служби. Вероятно президента, като той има достъп, правителството има достъп до тая информация. Нека обобщат и тогава да я чуем, не само едностранната, иначе притеснително, така казано. И продължавам да чета. Западните Балкани се наблюдават с нарастване на напрежението и това влияе върху националната ни сигурност. И може да бъдат, продължавам, използвани оръжия за масово поразяване. Е, това погледнато в контекста на какво се случва с атомните централи в и най-голямата Запорожие, да, звучи така, но написано в доклад, подредено и се отнасяйки го само за България и Западните Балкани, е леко притеснително. Но иначе тази информация, последната, която прочетах, тя има свързана по друг начин.
и в други доклади, и в публични изяви. Видяхме наистина прав сте различен прочит от една страна. Правителството, да. От друга страна на президентска институция, в случая службите. Затова казах, нека чуеме всички служби и в... По... Допускате, че е преекспонирано ли господин Радев, ами, за да както бъдем коректни? Думите на вице-президентката. Нали? Съмнения в, може би има скрита информация, направо ме така притесниха. Не? Каква скрита информация? От кого? Тя до сега се криеше какво даваме даже. Спомнете си. Сега, той сега продължава да се крие какво даваме. Не е ли така, господин Радев? Не, значи тези списъци, за които стана дума първи, втори пакет, че са засекретени или с класифицирана информация грифт, има два подхода. И ние трябва да си изберем. И вероятно нашите хора, които, от които зависи това, са избрали този подход. Искам да го кажа прав текст. И така да стане ясно. За съкратяването на тези документи с списъците, всъщност какво даваме на Украина, това са списъците, тези два пакета, се прави от то, който прави списъците. От щаба на отбраната. От този буквално първия, който почва да ги състави и да ги пише. Да, има внушение от неговите началници. Вижте там да няма нещо секретно, но там се прави това. Това не се прави нито от правителството, от премиера, нито от министъра на отбраната. Така че подходите са два в Европа. Ние сме избрали този до някъде да казваме, макар че вижте, министърът Тагарев е открит, той каза, всичко поискаха без летателни средства. Точно така, какво повече от това? Какъв списък ви трябва още? Искате да знаете дали има S-300, дали има S-200 точно или какво това, друго? Да. Той ви каза, всичко да, има. Без ама ние няма да даваме нито S-200, нито S-300. Това е друг въпрос. Нали? И той добре го обясни, министър. Каза след анализи и така нататък. За сега ние даваме и нека всички да знаят, че най-много се харчат бъбербест. По 6 хиляди, казаха те, самата делегацията имаше изказване от Украина. Да. Изстрелва. България е специализирана производство на боеприпаси и средства за близък бой. Не на ракети, не на летателни средства, нито на танкове. Ние танкове не произвеждаме. България произвеждаше верижни машини, нямате албета, може би там, ако искат нещо такова, което у нас е произведено и имаме достатъчно да дадем. Останалото, което не го произвеждаме, ние не говорим за него. Ние даваме най-скъпото нещо, което най-много им трябва. Това са боеприпаси. Това трябва сме щастливи ние и те, разбира се, защото им помагаме най-много. И сме им го дали даже от първи момент. Но го правихме тайно. Сега е едно правителство, което слага всичко на масата. И те се, нали, някой казва, президентство в случая, да, но има нещо, което не доизказва, но не виждам такова нещо. Освен това, всичко ще мине през парламента. Там има едните и вторите, опозиция, всички ще видят списъците. Всеки може да отиде в секцията, там има такава. Стая отива, чете, подписва се, вижда всичко. Няма нищо скрито. Трябва ли няма... наистина да стане явно и за обществото, защото такова нещо ще предложи за гласуване БСП? Да е ясно какво се изпраща. Да, това беше и това да не е секретно. Другата крайна. Значи те самите и госпожа Нинова, като каже, че няма един патрон, а пък ние тя давахме... продължава да го казва. Да, и сега изведнъж казва, дайте обратното. Значи те криеха, не казваха, даже обратното казваха, че няма такова нещо. Сега изведнъж дайте всичко да дадем. Аз отново повтарям, има два подхода. Ние ще се съобразим с нашите съюзници и с това, че все пак ние не сме Чехия, не сме Словакия, не сме там, ние сме съседна само през една държава, а по морето директно с Русия. И трябва да се внимава в такъв смисъл, но аз така виевато го обяснявам, но има си служби, които знаят точно какво да направят. Степ бай степ, стъпка по стъпка, и аз съм сигурен, че те ще ме направят и няма да сбъркаме. Дали ще са открити тотално, дали нещо ще остане. По-добре да са открити мен на копита, защото това е и старо въоръжение. Да е ясно какво даваме, за да няма спекулации. Точно така. Но има някои неща, които на нас с вас и на нашите зрители в момента не е известно. Да оставим това да го направят тези, които сме ги избрали. Парламент, най-накрая. Преди това правителство да им предложи, парламента да ги гласува тези списъци, тайни, полутайни, тя да решат. Важното е да даваме. Сега от това всичко, което е поискал Зеленски без миговете, може ли да дадем S200 и S300? И ако да, ще получим ли веднага, например, Patriot? Не, веднага не може да получим Patriot и дали ще ги дадеме, аз лично... Разбрахме, мисля, че няма, да, това да, пак да кажем. Тези са по-стари, говорим за S-200, но те са по-далеко бойни. И двете системи пазат София, пазат региона, Козлодуй. Пазат и Козлодуй, пазат основните градове с S-300 и така нататък. Това ще го решат, и това е правилният подход, и министър Тагарев го обясни, щаба по отбраната. Те ще предложат какво точно ще се обсъди детайлно. Включително аз добавям, той не го каза, но предполагам, че ще се направи, така е правилно. И с нашите съюзници. Ние не сме сами, ние сме НАТО. Някой си представят България и някъде там НАТО. НАТО сме и ние, ние сме съюзници. И НАТО трябва да мисли за усилва или ослабва източния фронт, ако даде тези системи, или пък боеприпаси въобще, или каквото и да дава на Украина, ослабва ли източния фронт, не ослабва ли българската армия? Това е малкият проблем, нали? И ние си го виждаме и си казваме, да, ама армията ще остане без боеприпаси, както президента казва. И, не, и заплаша на националната несигурност, и това казва президента, който да е. Точно така, но по-важното е, той забравя ли, че всъщност има член 5 и има съюзници.
И ние на тях се крепим. Ние сами и сега и по време на Варшавския договор не сме могли да се защитаваме срещу агресор, особено пък такъв голям, какъвто е Русия. С 100 милиони и нагоре население. Вашето лично мнение, господин Радев, трябва ли да ги предоставим? Ние трябва да предоставяме, според мен, това, което го правим в момента. Боеприпаси, казвате, това е най-необходимо. Това е най-необходимото, това се харчи най-много. Това е седно да ме питате да им дадем ли нов автомобил или да им даме по-скоро гориво, необходимото гориво. Веднага ги казвам, по-добре гориво и стария автомобил, но с гориво да може да се движат. Автомобил ще го смениме някога. Тоест системи ще им дадем и системи, ако трябва, ако се наложи. Но други им дават по-добри системи даже. Така че по-добре да даваме боеприпаси, да го даваме открито, да е ясно, да може да се казва и ние като помагаме на държава в нужда да се гордаем с това. Не, нали виждате обществото ни, което е безкрайно разделено? Защото не му е обяснено. Ние с вас сме говорили това студио. Аз съм ви казал, защо тогава, когато бяха на власт. Нали виждате политическия елит е разделен? Дали виждате точно така, ще го спомена госпожа Нинова. Нали, така не се говори. Нямаме хора, които да го обяснят това, защо е добре за държавата. Президента го слушам и той каза. Ами не се защитава достатъчно националния интерес. Винаги си задавам въпрос, като спомене някои тези две съчетания, две думи, национален интерес. Кое е точно националния интерес? Не е ли националния интерес съюзниците, ако се наложи, отново казвам, дано не се случва България да бъде защитена, те да дойдат и да кажат да, те как помогнаха на Украина, всички ние помогнахме. Така ще защитим и България. Или да кажат, ами България, тогава какво направи точно? Ми май не дадаха нищо, май така. Еми ще помогнем и ние, ама малко по-натам. Това ли искаме? Нашия интерес български е да бъдем заедно с съюзниците, с тези, които могат да ни помогнат в нужда. Това не е български интерес. Сега, когато говорим за боеприпаси, оборотът на ВМЗ Сопот, разбрахме, че за 23-та година, от началото на 23-та година, е нараснал с 830%. Това е сериозен процент, господин Радев. Много е голям и това само за този въпрос. Спечелил е, да, милиард и 600 милиона. В фокуса на, и на вас, журналистите, ВМЗ като държавно предприятие. Има точно още много държавно, да? И ТЕРЕМ. Това са държави. Всичко останало е частен бизнес. Учително Арсенал. ВМЗ, за който говорим в момента, там произвеждат по традиция големи калибри, затова се говори за него в момента, свързано с 155 новите калибри. Но те са около 3-4 хиляди души. Между 7 и 10 хиляди Арсенал. Той е много по-голям в Казанлък. След това Емко, той също произвежда, той също е много голям. Това са европейски, с европейски мащаби фирми. Пак ли са близо 1000%? Моля? Пак ли са близо 1000%? Другите не го обявяват, сигурни са с тях и така. Да, 3-4-5 милиарда говорят, че оборота, и който се е осъществил тук през последните две години, откакто има война и откакто ние помагаме. И добре, че го правиме. Само, че го правихме не до там по правилния начин или поне не до там открито. Това е разлика. Не случайно казвате последните две години. Тези сделки ще станат ли явни? Накрая да видим дали пък посредниците не са взели немалък процент. Със сигурност, но тук е много деликатна темата с посредниците. И аз го чух това, мисля, че от господин Гебрев, той го каза. Посредника не е лош човек по принцип, лоша фигура. Той трябва да го има и винаги го има. Той може да бъде фирма на Украина, която работи с нас. Ами вашият лидер ние не говорим за обаче за тези. Ние говорим за други. Ние продаваме от тук на държави в Европа, примерно Чехия, Словакия, Полша, Румъния включително. Те ги препродават или ги дават на Украина. Въпросът беше защо не избягахме от този посредник. Не беше ли необходимо, защо беше необходимо, а не го правихме директно с Украина, защото тогава госпожа Нинова, подписвайки в нейната комисия, защото тя е председател на комисията по експорт и там всяка сделка се подписва и тя знае, тя казва, това е за Чехия, да заминава за Чехия. И понеже има общо, вътрешно общностно споразумение, че когато боеприпасите сделката отива за държава от Европейски съюз, не питаш за ендюзер, за крайния получател. И тя казва, да, няма един патрон, аз не съм подписал за Украина. Абсолютно верно, това е верно. Но тя знае, че отива с Чехия, защо не ги попита? Може да попита, Чехи, верно ли, че продавате на Украина? Те ще кажат да, и тя тогава ги спира, след като това е решение на едната партия. Не го направихме. Това е сега тези посредници. В такъв смисъл посредници, ако ги премахнем, тогава ще бъде по-добре, може би и по-евтино за Украина. Той въпрос е с комисионите доста сериозен, господин Радев. Сигурно, но отново казвам, там е деликатно. Там не винаги е лошо новина, че има посредник, който поема риск и така нататък. Затова само обощавам държавите, така че ли по-нагледно става. Ние да си направим изводите и на финала на нашия разговор. Какво очаквате от срещата на НАТО във Вилнюс? Повече от ясно и според Билд, Щатите и Германия блокират членството на Украина в НАТО. Това е и позицията на България, че Украина ще влезе в НАТО, когато свърши войната. Със сигурност хубавото, че ние дадахме нашето да. Те направиха визит за четирите страни, сега, че там няма да стане да, кога свърши войната. И всички казват така, някои са по-умерени и това сигурно е правилно. Нека сме неясно. След като 31 държави от тях в большинството казват да чакаме войната и няма да стане сега, а и тези държави, които споменахте, включително и Турция, тя се колебае,
Това не е Швеция, дори не е, точно да не говорим така, да, за Финландия, но и Швеция има проблеми в момента. Нека изчакаме, но знака е даден. Казано е на глас и той това целеше и Зеленски, предполагам. Като и тук Зеленски каза, ние очакваме до 2-3 години да влезем. Очакваме сега подкрепата там да стане на висок глас, да се каже и да се вземат по-смели решения, включително за БПРП-ите, една от точките. Четък. Но да очакваме ли по-смели решения, да или не, трябва да се. Сигурност ще направят неща, които до сега не са правени, според мен, в Вилнюс. Да видим. Благодаря ви и до нови срещи. Очаквам. Валентин Радев пред Денитонер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.